Какво става, хора? Аз съм ЦК Тежи и добре дошли във вторият ни епизод на кариерата ни с Наполи. Така, хора, искам много да ви благодаря на всеки един, който коментира и който хареса миналия клип и защо който е гледал, защото за един ден имахме 2500 гледания, 2200 или 2300, там някакво около 2500, така че благодаря ви много. Явно е, че наистина ви харесва кариерата. Аз това ми беше целта на вас да ви хареса, затова ви казах вие да изберете отбора сега и вие да изберете и футболистите, които да купим. Така, казах ви миналия клип, вчера ви казах, че ми трябва централен нападател, дясно крило и централен защитник. Може би вратар, бяхте написали, някой беше написал в коментарите, че са продали Рейна, физическия живот на Милан, аз не го знаех това нещо. На Милан са го продали за не знам за колко милиона, не ме интересува. Нали, аз също ще го продам него, обаче в истинския живот са взели Карнезис. А Карнезис е на 32 години, хора, от Уатфорд в момента играе, в смисъл вече май в Удинезе, защото беше под найем в Уатфорд. Сега се върна в Удинезе, така че мисля, че има смисъл него купуваме, така че за по-натам ще изберем и вратар. Така, сега да ви покажа футболистите, които съм избрал от вашите коментари. Благодаря на всеки един, който коментира и който коментира тези футболисти. Така, това са тримата футболисти. Даниеле Рогани, Малкъм и Марио Балотели. Наистина, благодаря, че ги написахте. Не се бях сетил за... Само за Малкъм се бях сетил на Балотели. Много ме хискефи този трансфер. Италянец, отново да го върнем в италианското първенство, ще е перфектно. Така че, първо ще се опитам да го взема него. Виждам, че Рогани са... Бърнли се опитват в момента да го вземат, така че най-вероятно няма да го чакаме скаута да му дойде, защото така като гледам, не искам да ни го отмъгнат Бърнли, така че ще му предложа някакви пари, но първо да пробваме с Марио Бал... Сериозно ли е, човек? Ма то го пише и аз съм тъп. И седи и гледам и изобщо не се усещам. Той вярвам, че тук ще отиша в това. Бах ти глупака съм. Добре, ими иначе няма да... Балтери ще да е перфектен. Добре, отиваме към Рогани. Нали може? Добре, поне него може. Много съм смотан, извинявам се. Така, да видим сега колко пари ще искат според вас за Рогани, защото аз лично да ви кажа, не знам, ще му предложа 20 милиона в началото. Само да не се откаже. Добре, 20 милиона предлагам. Знам, че са малко, ама... Добре, 31. Така. Никаква представа си нямам колко пари струва, но просто трябва, ако мога да го вземем за 28 нещо такова, 28 милиона ще е добре. Е така нещо, ще можем ли? 30 милиона. Добре, 30 милиона за Даниеле Рогани, да ви кажа честно, е добра оферта. Така че мисля направо да го приемам, няма да се пазара за 1 милион. Така че ако успеем да го вземем сега и за заплати тия глупости, 30 милиона мисля, че за Рогани са перфектни, защото е на 22 години, италянец е. От Ювентус развива се, знам, че се развива на миналата FIFA по-точно. Съм го взимал Рогани, така че ще е хубав трансфер, ако успеем да го вземем сега. Иска 5 години договор, което е перфектно. Така, не иска релиз клауз, което е супер. Да видим сега тук какво ще правим, хора, защото аз си нямам никаква представа. Този човек колко пари взима. Ще му предложа 60 хиляди, защото наистина си нямам абсолютно никаква представа колко пари взима този човек. И тук ще му предложа 700 хиляди. Може да е малко, може и да е много. Добре, явно е малко, да, добре. Иска 15 clean sheets, хул. Знаеш ли какво? Аз ще намаля малко, е така и на 600. Не вярвам, че ще направим... Не, всъщност, що да не ги направим? Ще успея ли да приемем? Да, добре. Първият футболист в нашия отбор ще бъде Даниеле Рогани. Той се присъединява към нас от отборът на Ювентус. Благодаря на всеки, който го написа този футболист в коментарите. Той е първото ни попълнение. Аз не знам и колко оверал трябва да е към 80. Да видим колко оверал е той. 81 оверал. Той е много добре, бе. Не от най-бързите защитници, но 70 пейси има. Така че важното е, че е италянец, защото нямаме много италянци в отбора. Така, Тонели ще излезне. Тонели ще ни бъде резервен защитник, разбира се. Така, тук на мястото на Марио Руи ние имаме... Знаете ли какво? Ние ще трябва да вземем и... освен, че сега като вземем Малкъм, ако успеем, ще трябва да вземем още едно крило. Ще се опитам да взема италянец, да е крилото, защото... Както виждате, нямаме много италянци, така че ще се опитам да вземем италянец. Така, тук влиза Рафаел. Нямаме и нападател. Погледнете, нямаме нито един нападател. Какво ще правим сега с централният нападател, да видим, защото аз... Той е Леандриньо, искам да го пробвам, просто нека седи в резерви. Така, не знам какво ще правим. Наистина ви казвам, с централния нападател много ми харесваше Балотели да го вземем, но просто не мога да чакам цял полусезон да играем с
Милик и да го купа Балтели на полусезона. Не, че Милик е слаб, но просто не ми се играе с Аркадиуш Милик. Искам просто да направим някой по... не искам да направим повече трансфери. Просто знаете, че като играя кариера, принципно много трансферни обичам да правя, но със сигурност поне 2-3 в началото на сезона са перфектно, защото е по-интересно като играеш с нови футболисти в, нови, нали, в отбор, от който си почвам чай, само да видим Рогани може ли да се развива? Може, добре, значи ще трябва да го пуснем на някой. На кой нам е? Айде, ще го пуснем на Зиели... не, не, няма да на Зиелински, е на Топич. Съжалявам, приятели, знам, че се развиваш, ама... Нека Рогани се дигне, като но се махне... Чай сега да видим какво ще му дигаме. Както гледам, май шорт пас е вижена. Като се махне, ето това къде седи. Виждате го горе в дясно. На Аркадиуш Милик това пише Promising Player. Това е, значи, че футболистът може да се развива повече от другите, така че като се махне това на Рогани, той като качи едно-две оврал ще се махне. Тогава ще сложим и това крило да го развиваме и него. Така, взехме един футболист. Въпросът е сега какво да правя. Тоест, то няма какво да правя, де. Ясно е, че ще... че ще вземе сега и Малкам ще се опитам взема. А защо Штиндел отишъл в Барса за 25 милиона? Това е супер тъп трансфер. Така, иска оферта от Ювентус към Колибали. Така, блоквам всички оферти за... трябваше да го продам аз, Пеперен, за Колибали, защото той ще ни е главният футболист изобщо в отборът. Така че няма да бъде продаван. Въпросът е да изчакаме ли за Малкам да му дойде скаута, защото не искам да рискувам да взема да прецакам нещо. Оф, как не мога да го взема тоя. Така че мисля да му изчакаме, мисля, че още 3-4 дена трябва да изчакаме с него. Да ви мисля, че той ще излезе около 40-50 милиона, така че ще имаме пари и за футболист да вземем. Така, Влад Кирикеш няма да го продаваме, защото всъщност можех да го продам. Вижте колко съм просто. Добре, няма значение. Другата оферта, ако дойде, я да видим колко централищници трябва да имаме. Тия двамата. Плюс Тунели и Кирикеш ми дава точно така, аз не трябва да го продавам. Изобщо супер, че не го продавах. Да имаме двама резервни и двама титулярни, та да мога да направим и резервен отбор за по-натам. Не знам кога е следващият ни матч, т.е. първият ни матч, сега ще погледна. За да мога да видя. Така, Малка му е дошъл скаут репорта, да видим сега кога ни е следващия матч, т.е. първият матч, пак говоря просто. И това е с Верона, ще ни е първият и той е след доста време, след 23 дена, 20 мисля, че се парат. Така че има време за да направим някой трансфер. Така, вижте сега, Карнези се 8 милиона струва. Мога да го взема сигурно и за 6. Но аз не виждам какъв е смисъл първо да го взема. Ай, то даже няма да може, защото той е под найем. Така че изобщо отпада тази оферта с Карнези. Знам, че в истинския живот го взеха. Са го взели Наполи, но просто не мисля, че има смисъл да даваме първо да го купуваме като на 32 години, а и второ няма как да го купим. Така че отиваме към Малкам. Малкам, не си спомням да съм го взимал на кариера в нашия канал, докато снимам, иначе съм го купувал, нали, като си игра без да снимам. Въпросът е колко пари ще ни излезне Малкам. Да видим, той 33 милиона му е цената, аз ще дам първо 35, да видим какво ще кажат. Бордо искат 53 милиона. Да, очаквах със сигурност да са доста повече от 30 милиона, така че 50 милиона, да ви кажа честно, е добре за Малкам, защото е много добър футболист. Аз обаче предложа 43, да видим те какво ще кажат. 45 милиона, добре, свалихме го до 45 милиона, предлагам им 44 да приемат и да приключваме с Малкам. Така, за момента взимаме Малкам, въпросът е само дали ще успеем да му направим тук заплатите и бонусите и всички други глупости, така че най-вероятно ще имаме ново дясно крило и то за толкова малко пари. Мисля, че е много добре това. Крушел, разбира се, ще бъдем Малкам. Да видим, тук ще му предложа 4 години, защото така или иначе е млад. Да, ще приеме 4 години, не искаме релиз клаус. Така, иска за 15 гола 2 милиона и 200, то малко не прекалява ли, бе? Не са ли доста тия пари, бе? Как ще дам толкова пари? Така, ще приеме ли? Да, добре. Малкам приема, хора, което значи, че имаме ново дясно крило. Отново благодаря на всеки, който е коментирал името на Малкам отдолу в коментарите, защото го видях от вас и затова го взехме Малкам. Второто ни попълнение за този епизод и ще е последното, защото лично аз не смятам, че има смисъл да купувам без да ви питам вас. Знаете, че тази кариера е лично за вас. Вие ще избирате футболистите, така че слушайте ме сега. Искам да ми кажете нападател. Обаче, моля ви се,
вижте колко пари имаме. Имаме около 30 милиона. Което значи, че не искам да ми предлагате някакви супер добрите нападатели, защото просто няма как, например, ми кажете Агуеро или който е, ето, вижте, сега ще ги направим така, до 100 хиляди, не, даже не доста. Е така, до 92 хиляди имаме 23 милиона. Трябва да продадеме, този трябва да продадеме, Каяхон, сега ще ви кажа колко пари струва, за да знам, като го продадеме, колко пари ще имаме горе-долу, мисля, че около 30 милиона. 30 милиона ще успеем да вземем. Така че, предлагайте ми нападатели, моля ви се, които са около 60 милиона, защото със сигурност с Милик няма как да играем. Така че, отново казвам, нападател до 60 милиона, има много добри футболисти, нападатели до 60 милиона, така че, моля ви се, не ми предлагайте нападатели, които са по 100, 120 или повече, като Левандовски и там така нататък, няма какво да ги изрежам тук. Така че мисля, че вие си разбирате. Другият епизод ще направим трансферите, нали, които последният трансфер, може би, може да не е последният, защото трябва да вземем и вратар, принципно не знам как ще стане с тия пари, където имаме, но някак си ще се справим. Така че не ми предлагайте вратари, вратар мисля, че съм го измислил, така че искам да ми предлагате, само да видим кой да махна тук, мисля, че е по-добре да махнем. Нека се развива Рок, та да можем да му вземем. Всъщност, защо да се развива Рок? Това е на 22 години, аз мисля, че е по-млад. Добре, нека се развива Зелински. Така, искам да ми предлагате, пак ви казвам, не дейте да прекалявате с цените, нали, на нападателя, защото просто няма как да вземем по-скъп от 60 милиона. Даже мисля, че 60 милиона няма да имаме, защото не съм сигурен, че ще успеем да продадем Кайхон. Така че, хора, това ще бъде всичко от този епизод. Няма да играем този епизод матчове, както беше и миналия, но от следващия вече почваме с матчовете, защото той наближава и той ще бъде с Верона и с Аталанта. Може би да изиграем и този с Болония, така както гледам, и после имаме за Копенхаген. Добре, това е Копенхаген, там има време до тогава. Така че, хора, пак ви казвам, централен нападател, пишете по един коментар, моля ви се, отдолу в коментарите. Благодаря на всеки, който гледа тази поредица, така че дайте лайк, да видим, ще моля се време 250 лайка, бе, хора. На миналия клип успяхме, така че да видим сега. Това ще бъде всичко от мен. Чао, чао!